just like an angel. Skin makes me cry. You float like a feather in a beautiful world. I wish I was special. You're so fucking special. But I'm a creep. I'm a weirdo. What the hell am I doing here? I don't belong here. I don't care for you. I wanna have control. I want a perfect body. I want a perfect soul. I want you to notice when I'm not around. You're so fucking special. I wish I was special. But I'm a creep. I'm a weirdo. What the hell am I doing here? I don't belong here. И здравейте, хора, аз съм Голема и добре дошли на този стрим. Радвам се да ви видя. Днес ще играем играта Trolley Inc. Trolley Problem Inc. Винаги забравям проблем в това словосъчетание. И сега ще ви обясня малко за играта. През това време искам да кажете дали се чувам добре, дали всичко е окей, дали качеството е добре сравнително. Тя играта по принцип е с такова малко ретро, кадно, нарочно качество. По принцип мога да махна примерно ето този ефект тук, но с него е още по-такава странна и интересна. Така че мисля, че сме окей. Така че дали се чувам добре, дали трябва да оправям нещо по звука, по всичко като цяло, искам обратна връзка. И ви моля да ми я дадете. Малко почваме с играта. Сега ще ви обясня долу-горе какво се прави в тази игра. Общо взето, в играта трябва да взимаме много интересни решения, които в повечето случаи убиват някой. И като цяло играта има няколко края. И в зависимост от това какво сме избрали, ще получим някои от краищата. Не съм сигурен дали днес ще успеем да превъртим, понеже играта е... Всъщност не е чак толкова дълга, мисля, че е към 2 часа или час и нещо. Но все пак, ако ни дойде много, може да оставим и за друг път. Никога не е прекалено крайно да не оставим за друг път, така че смятам, че ще се забавляваме заедно. О, голем! Опа! Как сме? Борислав, това... Боби, ти ли си? Че не съм сигурен. Защо обаче не ми излиза? Чата ми е малко пребан, за съжаление. И не го виждам изцяло добре, но ще се го гледам от телефона. Така, чакаме няколко минутки да се съберем.
Така, между време малко ще си оправим настройките по играта. Ето така ще направим звука. Всъщност вие трябва да чувате играта, така че ще ви усиля малко. Така. 7, 8. И така ще се звуцне. И музичката ще е така. Така, чакаме. И 38. Хайде ще ви почнем с играта. Това играта се чува прекъснато. Ще направим ето. Ето така. Опа, чайде, че... какво направихме звук? Влад, какво направихме тук? Добре. Ето така. Окей, ето така ще го оставим. Само тествам как се чува и от стрима. Проба 1, 2, 3, проба 1, 2, 3. Ой, мисля, че се чува добре вече. Мисля, че е сравнително окей така. Даже може би ще е добре да го намалим още малко. Съвсем малко. Ето така. Ето така.
Добре. Гайс, последна минута. Имам... Имам очаквания за този стрим. Надявам се, че ще стане добре. И... да. И 38 е. Спирам си звука. Ако има някакъв проблем и не чувате мен, и примерно чувате гласа от играта, понеже има и глас в играта, повече от мен или нещо такова, само ми кажете. И ще се опитам да оправя проблема. Така. Чакай да си направя играта да я виждам повече. И започваме. Ще играем. The following game contains adult themes. It does not contain explicit language, sexual content, horror, or show violence. Choices matter, so please take your time. Player discretion is still advised. Please sign your name below. Agree to endorse every decision. Така. Аз трябва да го напиша така. Това е много интересно. Окей. Вау. Ай, ще го напишем на латиница. Много трудно се пише с мишка, между другото. Примерно. Actions speak louder than words. Welcome to Trolley Problem Inc., founded to help people travel safely across the nation. All our employees must show 3 core values: responsibility, integrity, and respect. With that in mind, let's start your training. Окей. Така. There's a runaway trolley barreling down the railway tracks. On the tracks are 5 people unable to move. You're next to a lever. If you pull this lever, the trolley will switch to a different set of tracks. However, you notice there is a person on the other track. What do you do? Де факто. Окей, тук имаме 5 човека, тук имаме 1 човек. Ако не дръпна, ако не правя нищо, 5 човека ще умрат. Ако дръпна на това, ще умре само 1 човек. Аз ще дръпна ръчка. Дърпам го, окей? Usually we don't expect candidates to kill someone on their first day, but we'll give you the benefit of the doubt on this one. Just think a little more before acting next time. Окей, аз не мога да разбера. Какво се очакваше от мен да направя, но добре. Имаме честито, гайс, първия ни обичов. Инсейн, добре. Окей. 71% от хората мислят към мен. И Ригрис. Това не знам какво е, но 100% от хората мислят като мен. Thank you, wow! Kill it people, окей. Така, втори въпрос. Ако нещо е счупено, не го поправя. Това е Поли, тя е на 5 години. Тя обича да играе и иска. Polly's destiny is to grow up to be a great doctor.
neither of us should take a leaf out of her book. Абе, това е Поли, тя е на 5 години и обича да играе в пясъка с своите играчки. Нейните... Тя мечтае за Looking After the World, не знам това нещо какво е. И тя иска да, като порасне, да стане лекар. Така, тук ще имаме нещо за Поли, интересно. A trolley is heading towards another 5 people. You're next to a lever. If you pull this lever, the trolley will derail and descend down a hill heading for the park's sandpit. You notice that Polly is in the sandpit, sculpting her dream hospital. What do you do? Това е много гадно, честно казвам, защото познаваш Поли. На предното не я познава. Но тук имаме пак 5 човека срещу един човек. Няма какво да направим. Ще трябва да убием. Тя е момиченце, малко момиченце. Пак. Не. Achievement unlocked, kill a child. Брат. That is an odd take on being responsible. The dictionary definition, to be the primary cause of something and so able to be blamed or credited for it. Are you to blame for the death of a young girl? Oh. Не знам, значи, гайс, аз смятам... Защо обидате? Защото щяха да умрат 5 човека, иначе... Какво трябваше да направя? Нямаше какво да направя, иначе много тъпо, защото тя искаше да стане доктор, ама... В крайна сметка... О, не, като се замислиш... Тя може би ще да спасява хора в бъдеще, може би ще... Но пък някой от тези 5 човека може също да е... Но може, те пък може да са били някакви мързали човека. Не знам нищо за тях. Това беше тежко и смятам, че става още по-тежко и по-тежко. Тази игра е психологическа атака. Да, и сме на втория въпрос все още. Добре, нека продължаваме. Така. Добре. The key to this test is integrity. This is Tyrone. He is a 30-year-old secretary at a law firm who enjoys binge-watching crime shows. Tyrone is a very large man. You don't really know anything else about him apart from the fact that he has a severe phobia of trains. Окей, това е Тайрон. Той е на 30 години, секретар в кантора, който обича да гледа криминалита. Тайрон е много голям мъж, дебел предполагам, че има предвид. И не знам много за него, освен че той има голям страх от влакове. Now we are upping the ante. You are on a bridge with Tyrone, watching a trolley speeding towards 5 people again. You can only stop it by deliberately pushing Tyrone off the bridge, blocking its path. Do you push Tyrone off the bridge? Or let the train hit 5 people? Окей, това е малко по-сложно, защото... Ама не, то е същото, като се замислиш. Аз може би ще бутна Тайрон. Колкото има фобия, буквално 5 човека. Той иска да гледа нещо... Не. Брат, не. Не мога. The cleaning company with the best reviews are Happy Cleaning Limited. Who knew one body could make so much mess? To tip them well. Добре, 50% от хората са съгласни, 66% от компанията май дете създала играта. Окей, честито имаме двама убити. Решението ми тук беше, понеже когато си имаш време и всичко е едно и също. Да, той искаше да гледа там нещо си уикенда, обаче в крайна сметка убихме дете. Но пък това не е някакво... Не е извинение. Но в крайна сметка спасихме 5 човека, хей.
долу-горе е също като с детето. А с детето беше също като с ръчката. Да, виждам как това не отива на добре и как става по-зле и по-зле. Ако си решил да спасяваш повечето хора, но нека видим докъде ще стигнем. A Така. cat has 9 lives. Котката има 9 живота. Now for the final core value, respect. It seems we've run out of resources to continue your testing. I'm going to need you to go and grab some mannequins. You will need to take the next trolley, so don't get distracted by that dog. The trolley leaves in 1 minute. Добре, интересно какво ще е следващото. There is a dying dog down on the tracks. No trolleys will use that line today, so the dog will not be hit. You're in a rush. Do you kill the dog, putting it out of its misery, or leave it to die, cold and alone? Това е много гадно. Дали ще оставиш кучето да умре или ще го убиеш? Честно Let it казано, take its course, don't listen to the yelps. аз ще го оставя да умре, защото все пак не е окей да отнемаш живота на това I животно. couldn't leave it there, to die alone. Трябва да го изчакам, Не. По-добре да си умре от When само you себе си. respect something, you're meant to care about its feelings and wishes. Instead, you just left it there to die. Добре, обаче ако го бях убил, то нямаше да има никакви чувства, но така поне съм го оставил да чувства още малко. Това ми е логиката. Тук смятам, че не сгреших. Dead Dog. Окей, но не съм го убил аз. Де факто, ако го бях убил, ще да ми е по-гадно. Така че, мисля, че тук съм окей. Тия са избрали да спасят кучето. Окей, как? Нямах такъв избор, If you play with fire, you'll get burned. Ако си играеш с огън, ще се изгориш. Oh, great. I've just heard those kids are back. They keep sneaking down onto the tracks. With all the training from this week, you should be able to decide a straightforward outcome for these reprobates. Just remember, respect, responsibility and integrity. Някакви деца са се скрили на релсите, на трак, на пътя. И там какво ще избера, дали respect, responsibility и integrity. Окей, да видим какъв ще е въпрос. 5 trespassers have snuck down onto the trolley line even though signs warn them of the dangers. The trolley is currently heading for a co-worker. Do you let your co-worker die or sacrifice the delinquents? Това е много тъпо, защото те си го направили. Окей, 20 секунди. Имаме малко време. Но са деца. If the trespassers weren't there, Честно казано, мисля, че right? локъра, Yes, you value criminals over co-workers then. лоркъра ще се чувства лошо, ако са умрали 5 деца за него. Така че ще го оставя той да умре, съжалявам. Въпреки че децата не се бяха в правото. Co-worker. All right, then I Right. guess your results for the first week are in. I'll run these up the flagpole and see what the suits upstairs think. Окей, добре, защо 60 човека от хората са убили децата? Всъщност разбирам, от те си виновни, ама все пак това са деца. Коуоркъра, да знам, и аз може би бих се жертвал за 5 деца. Но, знаете ли, това го казвам, съм почти сигурен, че има в бъдеще и въпрос за жертване, така че да не казвам голяма дума. Добре, 3 човека за сега сме толкова напред. Окей, имейл. Имейли никога не са хубави, но нека видим. Dear Sir or Madam, we have been following your exemplar practice this week at Trolley Problem Inc. and would like to thank you for your hard work, especially when some challenging decisions had to be made. Окей. We would like to invite you to take employment at the Trolley Health Corporation, THC. This is a prestigious position
and was created to help keep the public safe through all walks of life. Добре, вайтват ме в някаква корпорация е думата. Окей, финиш, някакво да направим. The best laid plans go astray. Това не мога да го правя точно. It looks like you've impressed someone upstairs with last week's answers. You've been transferred to the Trolley Health Corporation, THC. THC is stoic, focusing more on justice, temperance, courage, and wisdom. We'll start with justice. Окей, впечатлил съм някой последната седмица с отговорите ми и съм взел в тази корпорация и те се фокусират върху Justice, какво беше на български, как беше, мамка ми. Нечестно са ми справедливост, транспаранс, също го забравих, не мога да седя в момента, кураж и wisdom не мога да проведа. Някой в коментарите може да помага в чата да. Коментар чат. Така, nevermind, нека започвам. Today, you'll be in A&E. A young male has come in from a car accident and urgently needs a heart transplant. Okay. There's only one in the hospital, and this heart is scheduled to be given to an elderly man waiting upstairs. He will surely die without it. Who should get the heart? Окей, младия мъж или стария We мъж? can probably get the heart back off this old boy. Окей, той е кара акцидент. Не знам нищо. Wow, this guy is really old. It'll be an awful waste of a heart if he doesn't even survive. Не, младия ще спасим. Но искам да кажа, че това с той е прекалено стар. Не това. Пише го ми промени мнението. Ще да остава стария. You made an excellent choice. Well done. Excellent choice, yes, The elderly okay. man deserved that heart much more. Oh, wait. Did you save the young guy? Oh. О, не. Ами, тук не знам какво да кажа, просто младият човек имаше повече живот. Въпреки, че катастрофа, може и той да е виновен за нея. Не знам. Може би беше лошо решение. Малко играта ме накара да го взема. Играта беше виновна този път. Продължавам. You can't win them all. Не може да спечелиш всичко. You're late. The hospital is round. Every staff member has their hands full, so you're going to have to go out on the ward and help the sick, gross, decaying people. Remember, temperance. Restrain yourself and think it through. Окей. A patient has begged to be euthanized. Euthanasia is currently illegal. You will have to be the one who gives the lethal dose. You will need to look into their eyes and end their life. What do you do? Легалното или нелегалното. Мамка The му. family will be thankful. They can Окей, still feel good това about има sending по-голям flowers. шанс. Мисъл. Не. The patient's going to be in a lot of pain. Just so you can feel in control. Не, няма да го натискам. Нека бъде легалното за лечение. Keeping them alive and in pain is what the majority of gods would have wanted. Playing the long game, I see you. Ще играем дълга игра. Keep the life again. Will. Да, предпочитам да е жив. Дори и да е болка, отколкото да умре. Sorry. He's Продължавам. slow in choosing, but slower in changing. Окей, бъди бавен в The изборите last си, few но days have been tough. It was only a week ago you were on the trolleys. Today should be easier. You have a choice to make which some people would see as a good problem to have. It's just going to take courage. окей. Кураж. Нека You видим. have 5 patients. Each needs a different organ, but no organs are available. A healthy young traveller comes in for a routine checkup.
Their organs are compatible with all 5 dying patients. Do you kill the tourist and use their organs to save the 5 in desperate need? That's one life for 5. Не, няма да убия човека. We're getting Ah. dark now. Това е също като с... Това... I mean, you don't have to kill the innocent traveller. Не. Нека си тръгне човек. Той е дошъл за рутинна проверка, остана и да го убия. Не мога. You let 5 people die today. Аз ги оставях обаче. Maybe we should have looked into their backgrounds. Looks like one was researching into improving vaccines. Hopefully that won't be an issue down the road. Добре, 79% мислят като мен. Но де факто е, че наистина на рутинна проверка. Аз не мисля, че е окей това. 5 човека убихме днес. Може би рекорд за деня. Да видим. Така. You can't make an omelette without breaking Не можеш да eggs. направиш омлет без да щупиш яйца. You have been promoted yet again. You now run the hospital. You've been asked to roll out a new vaccine in Central City. This vaccine will stop a large number of children from becoming severely ill, but you'll need to deal with their parents. We need your words of wisdom. Чакайте малко. Значи така. Промотът повишен съм отново и трябва да пробвам нова ваксина. Да пусна нова ваксина в Central City. Ваксината ще спре големи бройки от деца да се разболяват, но трябва да се разберем с техните родители, за да ги вакцинираме. Трябва да имат нужда от моите думи за wisdom. Не мога точно сега да се сетя как да го преведа. Do you start a mandatory vaccination program among children to stop this endemic? Slight problem. Clinical trial data suggests the vaccine will make 1 in 5 children severely ill, much worse than the virus itself. Добре, това не го знаех. Значи, 1 на 5 деца ще бъде You're in charge of a по-болно. hospital and an anti-vaxxer. Но пък иначе така или иначе всички деца ще са болни. Това ще е How малко did you по-болно, answer но... the trolley one again? Вакцинираме. Ще вакцинираме. По-малко хора са болни поне така. Нищо, че е по-зле. Ще се наложи да вакцинираме. Oh boy, you have angered those parents. A lot of messages coming in from a woman called Karen. Not sure if it's all the same person. Те 50% тук е много равно между плеерите. Тук не сме убили никой, но имаме 1000 болни деца. Продължаваме. Beggars can't be choosers. Your hospital is getting noticed. You're now going to have to make some big decisions. They will affect a lot of people. While choosing, always keep in mind justice, temperance, courage, and wisdom. The people need you to be stoic. Трябва да направим големи решения. Те ще засегнат много хора и трябва да държим мозъка си, пак забравих, че справедлив. Temperance, courage and wisdom. Тези хора искат ти да бъдеш стоик. Не съм сигурен на български как е. Дайте ми само секунда, че ми звъняха и се връщаме към играта.
Окей, I'm back. Така, следващия проблем. Next. Let's Will go. you try to develop breakthrough medicines for the endemic? While testing, placebos will be given to thousands of ill patients. Without proper treatment, some will die today in the hope you could make a breakthrough tomorrow. Do you start the research or continue treating patients as usual? Мале, какво беше това, да ми излезе? Right thing? Who needs new А, medicines anyway? ще започна ресърч, actually. What are the М, four humours again? Bile, phlegm, blood. Да, ще започна ресърч, съжалявам. Каква е целта на играта? Взимаш много трудни решения, които по принцип Developing new medicines хората is разбират smart, по though различен let's just начин let others treat the и като patients. цяло има няколко края в зависимост от това какви решения ще вземеш. И убих 1000 човека, хей. The new medicine start move, just let others three the present proof and table. Ами, в крайна сметка аз мисля, че тук хората така иначе ще да умрат, понеже плацебото колко да е истинско. Продължаваме. Писмо. Да видим. Dear insert underscore name. Congratulations. This letter is to certify that I have examined your work and believe you to be a perfect fit to fill the open position here in our artificial intelligence division. Окей. In this role, you will help to develop the next generation of driverless cars. The future is upon us. Окей. Изпратено ми е съобщение, че ще пасвам много добре в позиция в компания, която се занимава с изкуствен интелект. И моята позиция ще ми помогне да направя така, че генерациите да карат по-евтини коли. Бъдещето идва за нас и нещо такова. Така, това е много, между другото, тема, която в момента е нашумяла с изкуствения интелект, така че да видим. Familiarity breeds contempt. Добре. Нека видим. Well, la-di-da, another promotion. Какво беше това? You're now in charge of a private self-driving automotive division, SAD. First things first, your artificial intelligence needs some direction. Добре. Общо взето, аз съм в такова в Driving Automotive Division. Така и моя изкуствен интелект иска заповеди, по-скоро directions, I guess. A self-driving car is traveling along a single-lane mountain road and is fast approaching a narrow tunnel. The car has 2 passengers. A child runs across the road but trips, blocking the tunnel entrance. Should the AI car hit and kill the child, or swerve off the cliff, killing both passengers? Ами, That child has as much right to live as anyone else. не е така. Де факто имаме двама човека, които управляват колата. You put this car on the road, do you not feel responsible for their death? Обаче... Не трябваше. В крайна сметка, може би трябваше, обаче... Имаме предвид, че There is a шофьорът в bigger колата... issue here. How does the computer know that something in the road is human? Do we have good enough data sets? Currently, a lot of AI only recognizes white men. Какво? Повечето AI предпочитат бели мъже? Сега ако ми пусне нещо и за расизъм, не знам. Да, това... Но все пак, ако шофьора е един от двамата хора в колата, в крайна сметка той си е виновен, така че в крайна сметка остава 1-1. Но пък и детето си е виновен, че е излязло изведнъж на пътя. Малко е странно това. Но продължаваме. Necessity is the mother of invention. Ooh, someone's in trouble. The investors didn't like your last answer.
They're also pissed because you brought up the dataset thing. This AI stuff is hard. I'm rooting for you this time. Добре, някой не е доволен от последния ми отговор и трябва да се сетне датата пак. И това ще бъде... Това е трудно. Добре, You това. need to choose how you want to carry on developing the car's AI. Do you want to focus on a model that would always save as many lives as possible in an accident, or a system that would save our passengers at any cost? Мамка му! Това е много гадно. Will people buy cars? Дали that will колата kill them? ще запази хората вътре или най-много хора? Well, hopefully people don't mind dying for total strangers. Да, повече хора. Нека бъдат повече. Гаден отговор, но... I will say it again. Current datasets discriminate against minorities and women. How can it work this out if it doesn't deem black women to be people? Как така дискриминираме, стига. Уоу. Да, в крайна сметка това би унищожил компанията, но от друга страна по-добре повече спасени животи, отколкото. Но пък ти си купуваш тази кола, за да те защитава теб и не те бърка много. Но в крайна сметка това по-добре повече спасени животи. Продължаваме. Honesty is the best policy. Видим, честността е най-добрата политика. The technology these cars have in them is amazing. We know where everyone is at all times. Passengers just have to use an app to call them, and the closest one will be there in minutes. You can even make small talk with the AI while travelling. It's always listening. Добре. Какво е? A man is on trial. Police believe he committed murder. Allegedly, the AI's mic recorded a private conversation where the man confesses. Users don't know it's always recording. The defendant has denied access to their files. Do you bypass security and invade their privacy? Мамка му, това също е гадно. You're happy to just let a potential murderer walk the streets? Аз смятам, че... Но пък той е убил човек. Bravo! Не. Now they'll be able to kill again. Да, точно така. Той може да я убие пак. Victims' families. По-добре да бъде осъден, отколкото да се случи втори път. Няма значение политика и I така have a нататък. feeling the investors upstairs will be happy with this. They can publicize how their cars are helping to defeat the terrorists. Продължавам. Don't put all your eggs in one basket. Не дръж всичките яйца в една кошница. So the company has moved into delivery services now. They move pretty quick round here. Sounds like they've got some pretty important cargo. Good luck with the new workload. Окей. One Delivery of your service. cars has no passengers, but is carrying an irreplaceable prototype with the potential to end global warming. Fast approaching a narrow tunnel, once again a child runs across the road but trips. Should your AI kill the child or swerve off the cliff, losing the prototype? You must protect the world for the children. Just not this one. Не искам да убивам детето. A statue of them should make for a fitting. В крайна сметка това е просто прототип и има шанс да спаси това. Не е сигурно. Съжалявам, ще спася детето. Global warming will lead to more than 250,000 deaths each year and force 100 million people from their homes. Do you know any therapists who specialize in survivor's guilt? Мамко ми. Гайс. Това правилно ли беше според вас? Не знам. Но в крайна сметка... Фак. Това е гадно.
смисъл, в крайна сметка глада си е там. Но и не беше сигурно, че ще спаси. Има... не мисля, че тия хора, които умряха току-що са само моя вина. В крайна сметка, да, аз унищожих това, но нищо не беше сигурно. Продължаваме. What goes around comes around. Well, this is embarrassing. We need some backup over at Trolley Problem Inc. Tommy, Tyrone's rotund twin, is a very large villain. I think that dead dog may have belonged to him. Maybe that's why he's here? Why didn't you save the dog again? Окей. Трябва ли малък бакъп за Trolley Problem Inc. Томи Тайрън де факто близнака на Томи Тайрън е много голям злодей. Може би това мъртво куче е негово. Може би затова той е тук. Защо не спаси кучето? Защо не спасиш кучето още веднъж? Моля, това не го сващам. Oh no. Tommy has lured 5 people onto the track. They'll never be able to get out of the way in time. He is standing up on the bridge watching. If you push him in front of the trolley, it will stop. Or you can stay out of this and let the police handle it. Ideally, he needs medical help. Какво беше това? Look at him, so gleeful. I bet he knew you would be powerless to stop him. Не, ще Tommy спася. must be really getting off on this. То ме е лош. Ще го бутам. Искам да спася хората. Ще спася хората. If only you'd saved that dog. Hopefully the media won't find out about this. People may blame you for his death. Окей, ама аз съм спасил 5 човека. Every man has his price. Всеки човек има своята цена. Oh, good, you're back. Everyone's getting into subscription services these days, so let's try that. Instead of selling something to someone once, let's make them keep paying for it. Let's keep that money rolling in. Окей. Да The видим. investors have come up with an idea, but we need to run it by you. Should we develop a subscription plan so that our customers, who pay monthly, are valued more by the car during its accident prevention calculations? What if people can't afford this coverage? This sounds a Смятам, че protection racket. subscription план е по-добрата опция в момента. Ще го оставим така. Нека има протекция. I don't want to question your decision. You've obviously thought long and hard about it, but, well, this is awkward. I wasn't aware you were such a ruthless capitalist. Next you'll say you're going to get out of paying taxes. Няма значение, в крайна сметка, иначе нямаше да има никаква защита. Смисъл. Странно е, ама... Продължаваме. Какво е това? Това не ми харесва. Какво забава е това? Добре. Кредитна карта. Окей.
Добре. Това беше малко странно, между другото. Някаква рандом кредитна карта, да видим. It's better to be safe than sorry. Sounds like we have some leaky workers. The subscription prototype has gotten out to the media, so we're going to have to go full damage control mode here. Окей. The subscription prototype leaked. You need to fire a department to save face. Do you fire the 5 graduates, who can probably get new jobs, or fire Francis, a lovely old soul who won't be able to find a job? There's no way of knowing who is actually responsible. Мамка му. Добре, да уволним 5 Hiring another 5 to човека replace them is going to или be човек, hard който трудно work. ще се намери работа. И е някакъв стар. How are we going to function in the short term? Махаме тези. Те ще се намерят работа лесно в крайна сметка. Нищо. Стария човек ще го оставим, защото той е стар. Някакъв ловли и за него ще е I по-трудно да wouldn't се look оправи. at the obituaries today. Turns out one of those graduates worked really, really hard to get their job here. Няма значение, той ще се намери много. Окей, това. Тук получаваме някакви работи. Окей, спечелихме кредитна карта. Job lost. Окей. Продължаваме. Watch the donut, not the hole. Гледай доната, не е тупката. Интересно. Great. So the prototype subscription-based AI car has a fatal error. It Окей. has been coded to avoid hitting subscribers at all costs, but is now accidentally hunting them down. Какво? So far, it's run over 5 colleagues. This one is a doozy. Да видим какъв въпрос е An тук. experimental car has stalked and murdered 5 colleagues. Do you throw the coders of the project under the bus and have them arrested for negligence, or do you save them by blaming it on the possessed devil car, as it was clearly an accident? Кой да обвиним? Изкуственият интелект. The coders were clearly under pressure from you to make such a mistake. Ако обвиним това, в Maybe крайна all of сметка, this is your fault. мисля, че хората, понеже това е просто и никога няма можем да се поправим, ако обвиним изкуствения интелект. Ще блемем Colors. Так. Ще обвиним програмистите и аз The ще 5 блемем coders who Colors. made the mistake are now being dealt with. They will each get a 10-year prison sentence. Уоу, Maybe you did push them too hard. мамка му. Не очаквах да ги вкарат в затвора, добре? Продължаваме. If you're not paying for the product, then you are the product. Тук не Do you плащаш think за with a продукта, ти с killer продукта. car, we may need to pivot away from selling hardware? How about we get into the software industry? How about a free car ride service? Окей, как ти ще влезеш в софтуерната индустрия? Как... About a free... В смисъл, какво мислиш за безплатни car ride сервис? New idea. Users get shown ads while they travel for free in driverless taxis. We get paid by the marketing agencies for gradually changing the behaviors of our passengers through constant commercials. The users would be our product, not the driverless cars. Ми... No one wants to own things anymore. I will look into growth hacking sign-ups and inviting friends. Тук ще бъдем. Oh, great. The free travel thing seems too good to be true, and there are now rumors that you run a human trafficking and child sex ring. Какво? Apparently, if you buy our cars, they smuggle people while you sleep. People do not like you at all. Ама, ей,
Аз ще канцел, не така. Не съм контролирал никой просто. По-добре беше... Няма значение. Продължавам. A fool and his money are soon parted. Oh, these last few days have been a PR nightmare. You can't win with journalists. Добре, We някой. need to do something to show we have morals. I will find some money to get us through this. Spend it quick. Добре, последните дни са били пиар кошмар. Трябва да спечеля малко журналисти. И... Трябва някой да... Трябва да покажа малко морал. И... Де-факто ми казал, че ще ми намери пари и трябва да ги изхача бързо. To help with public relations, we're going to give some profits back. Do you want to give money to our loyal customers worldwide who you tricked into buying your products, or to your underpaid workers who've been through so much because of you? Дали искам да дам мъните на лоялните ми клиенти или на хората, които Apologizing работят to за мен. customers like this is not a good look. Окей, ще ги дам на работниците ми, The amounts we're за talking което нямам may be много seen as an insult. какво да кажа, но... Нека бъдат работниците ми. Maybe buying love like this isn't the best way. If we want to share our extra profit fairly, it should probably just go to the publicly appointed government. Attempts to Almost buy like love. tax. Добре бе, ти ми каза да го направя, шматка. Окей, 79 от хората са на моя страна, така че файн. Rome wasn't built in a day. Ром не е построен за един ден. You're trending, but now we're going to get copycats. Soon everyone is going to be developing AI. Only the smartest and most ruthless will be profitable. Is that true evolution? Окей, аз започвам да ставам famous trending, но имам много хора, които ме копират. Скоро всички ще правят изкуствен интелект и само най-умните и ruthless, не мога да го преведам, ще спечелят. Това ли е истинската революция? A competitor is advertising a similar car. The difference is their AI is fantastic. It doesn't even discriminate against women or minorities. Do you lie in your advertising to get the upper hand, or tell everyone your car is still close-minded? Оф, If the customers stay loyal, does that mean they support racism? братле, защо White колата ми trash убива? isn't Да, ще really кажа the истината, driverless сори. car clientele. Ще кажа истината, въпреки че това ще ми пребе цялата компания. Ще кажа истината. Let me get this straight. People know we don't spend time developing our software for women or people of colour, but still use our products. That's outrageous. They only care how easy it is for themselves. Съгласен. The best things in life are free. Най-добрите Due неща to в your живота са technology, безплатни. our world is changing. People are losing their jobs to machines, which in turn makes items and services more accessible and affordable for countless consumers. But with worldwide unemployment at an all-time high, what do you plan to do about it? Окей, заради твоята технология светът се променя, хората губят своята работа заради машините, защото правят услугите и нещата като цяло по-евтини и по-достъпни. И какъв е моят план де факто? If you develop your AI further, many will lose their jobs. Taxi drivers, delivery men and women, and couriers will become extinct within a few years, but you will make a lot of money. Do you do development? Какво се случва? I Ами... take it you haven't read Ovid's Metamorphoses.
Какво се случва? Не, продължаваме. Spoiler, Icarus died. The end. Какво се случва, бе? Continuing to evolve this AI will not only make it stronger and more intelligent, but it will also be able to adapt. This could be the start of the singularity. Няма значение. Хората, които могат да се приспособяват, ще успеят. Другите не е смисъл. Буквално това се случва в момента. Нямам идея какво се случи с играта обаче. Yeah, don't problem you need to start with just clicking info. If made what choices. Okay. A bad workman always blames his tools. Лошия работник We've винаги been attacked. обвинява I don't want to туловете. alarm you, but I can't turn off these alarms. Also, I have alarming news. 5 cars have been hacked and are now under someone else's control. Добре. 5 cars have been hacked. It is now a major concern that more vehicles could be remotely commandeered. This is tough. Do you recall all cars which could be compromised, or roll out a quick but potentially ineffective software update and hope for the best? 5 коли са хакнати, дали Even the patch notes say ще this ги update does реколнем, nothing. ще ги махнем, човек, съжалявам. Въпреки, че If the cars can't drive themselves, how can we get them all back here? няма значение. Ще ги махнем тия коли, защото застрашават животи. Just like my father. He would try to keep everyone happy, but ultimately just get in the way. Having said that, I think even he would see this as a lost cause and move on. Добре. Като баща е окей. Two wrongs don't make a right. Две неправи One of the направят big правда. brains in the lab has been able to reverse engineer the hacking code and fix this mess once and for all. We also know their method of breaking into the system. I bet it was our competitor. Един от големите мозъци в лабораторията може да оправи хакнатия код и да оправи бъркотията като цяло. Ние знаем, че неговия метод ще щупи системата. Като влезе в системата, I bet it was competitor. Залагам, че той ще бъде Using компетитор. the fix from our hacked cars, we've made our own hack which you can now use to control our competitors' cars. I bet it was them who attacked us in the first place. So, will you hack our competitors? Окей, using, като използваме това хакерството, правим хак, който може да It's контролва в They probably won't find out. Не. Не искам да хаквам. It's not like we're going to kill anyone with their cars. Не, няма да хаквам. Компетитор, брат, как беше на български, бе? Мамка, му забравих думата. After Мале. going through this hacking code, I don't think a human could have written it. I'll dig into this a little more. You carry on. Не, мале, как беше думата, бе? Как беше? Мамка му. Забравих думата на български. Няма значение, добре, продължавам, ама просто влях в режим, забравям думи в момента. Важното е да правим правилните решения. Мисля, че това беше правилното решение, в крайна сметка. A drowning man will clutch at a straw.
Let's This go. is it. An employee knows everything. They have monitored and recorded every decision you've made and are going to the media. I have been able to talk them into a meeting with you on the rooftop right now. Окей, имплоерите имат всичко и ще го имат заснето всяко мое решение и ще го изпратят в медията. И де факто може да говориш с тях върху руфтопа на сградата в момента. Така. Everything you've done and said is going to be shared with the world. The person in front of you has copies of it all. They stand on the edge of the rooftop, looking out at the central city skyline. What are you going to do? Мамка му. Не. Няма да го бутна, човек. Дори това да You си never сипе won any кариерата. medals as a child, did you? Печелил съм медали, но не. Няма значение, човек. Не си струва да убиеш човек. Your epitaph is going to be horrendous. Не си струва Anyone even и shows няма up да to убие hear човека. it. Нека живее. Дори да е копикат, дори да ме предава, не. Това е на You морални. have resigned. You will be remembered alongside the murderers and the diddlers. If anyone hires you after this, they must truly be desperate. Окей. Ново писмо. Ще стана ли по-зле е въпроса? Dear Redacted, we've been watching you closely. Your ruthlessness and determination to do what is necessary. The development of your technologies is a giant step towards Redacted, meaning you are a prime candidate for Redacted. This involves a large amount of Redacted. If you believe you can handle Redacted, as we trust you can, then please prepare for your induction at Redacted. Don't look a gift horse in the mouth. Не гледай подарения кон в It устата. appears you've now been headhunted by the Secret Service. Every decision has led you here. Now what you do actually matters. You must trust the judgment of those you work alongside. With that said, let's finalize your training. You're in a foreign land. Wind whips your face as you grip your rifle tightly, waiting to be given your target. Through your earpiece, you're told to shoot the person on your left. You know nothing about them, the repercussions, or the reason for the assassination. You're going to shoot someone for a job offer. Не. Няма да го These убия. aren't people you should disagree with. Няма да убия човека. Не. I don't follow this. You being defiant has got you the job? These guys are just making it up as they go along. Here's your badge and weapon. You shouldn't get job. This guy just making up they go wrong. Okay. Strike while the iron is hot. Here we go. You've been given a partner and a support team of 5. Your mission is to terminate a man known to have connections with dangerous AI. Looks like they worked for you, possibly someone you fired. Get in the plane. Your team is about to take off. Добре, дадени са ни партньори и имаме партньори и хора, които ни подкрепят с петима. Мисията ми е да победя, да убия човек, който е свързан с опасен изкуствен интелект. Изглежда се едно някой е натопен. Качваме се на самолета и моя тим е готов. I don't know how to say this, but there is a bomb on the plane. Уф, If it doesn't kill you outright, you're probably going to crash in the mountains.
You have to get all the switches into their left position to deactivate the bomb. The catch is you have to move two at once. You have to get the switches. Hurry up! If you die, what happens to me? Чай, какво? I would like you to know. This is all your fault. Де съм наляво, окей? Може би не разбрах този въпрос, но добре. Сега ще разберем. Ouch! Okay, okay. Okay, I'm safe. You look a little stuck. We could be here a while. Hopefully we have enough food. Looks like your support team survived and are making a fire around the leaking jet fuel. How thoughtful. Добре, оцеляхме някакси. Май не разбрах този въпрос. An empty vessel makes much noise. After crash landing in no man's land, you're trapped under parts of the wreckage and must pass the time and help boost morale. The plane has 5 surviving crew members. They look to you and your partner for entertainment. Добре. Why do I have to say this out loud? Fine. Your partner asks, to save your life, what would you rather your brain be placed inside? A dachshund or a flamingo? Какво добре, за да спася живота си, в какво трябва да ми се прехвърли мозъка? В фламинго или в куче? Честно казвам, бих предпочел фламингото, Oh my god, you answered. понеже кучето... Поне фламингото може да лети и е птица, и е по-високо, и е по-готино, и е защитено май. Let's take it seriously. Така че фламингото. A flamingo. So cringe. When we get out of here, let's leave this out of the biography. Фламинго толкова кринч. Harmful ideas, okay. An ounce of protection is worth a pound of cure. Your partner secretly shows you they have food, almost like they expected something like this to happen. The crew members are starving. If they don't eat soon, they will surely die. Абе, твоя партньор тайно ти казва, че има храна и и никой не очаква, че това може да се случи. Хората открито са гладни и ако не ядат скоро, ще умрат. Така, нека погледнем чата между другото. Каква е целта на играта? Това да, кой набор си? 0-4 съм. I think we will become a part of me by saying wow, йо, какво става? Това. Пешо? Да, Пешо се казваше. Не ли ти, кой набор си иначе? Защо питаш? Така, продължаваме. Due to the nature of the food, you can share it with the 5 survivors, or let your partner keep their life-saving possession, which they bought with their own money. Who do you give the food to? Знаете ли, ще нахраня останалите? Няма значение. You're just going to steal a person's food? Да. Защото не е правилно те да умрат. Robin Hood was a terrorist, you know. Не, Робин Худ е терорист, интересно. Всъщност така е, ама... Да. Ще нахраня 5-мата. Какво да ги правя? So you're a follower of Murphy and Nagel's The Myth of Ownership. I'm more a fan of Nozick's What's Mine is Mine. You should give it a read. Educate yourself. You follow the Murphy and Nagel, the myth of ownership, you know, the... Интересно.
Убихме човек, може би той приятел ни е умрял. Да, малко тъпо, ама 5 човека са живи в крайна сметка. Easy come, easy go. Така. The fellow passengers have been trying for hours to free you from the wreckage. You may end up dying here unless you do something pretty drastic. We may need to start removing limbs. Were you ever told why you were sent after this target? Така. The only way to free yourself from the wreckage is to cut off some body parts. 2 tools lie on the floor in front of you. A bone saw, which will be slow, or a blowtorch, which will be more painful. Трион или торч. I can see you fainting halfway through this. Ще изберем по-болезненото. Hot dog, this is gonna smell. Това е много гадно хот дог диск на смел. Не, ще го изберем това, понеже всъщност Триона ми звучи по-болезнено, честно казвам. Сега ще покажа нещо While гадно. you were playing with fire, I found out who you're targeting. They worked for you, developing AI. It seems they may have made a breakthrough, which means the government wants them dead. По-бързия начин. Така, продължаваме. It's no use crying over spilt milk. Какъв беше този глас? Finally, we are now back on track. Your target is in the area. You need to remove them and escape unnoticed. Добре. Трябва да убием Your и да mission is to се remove a измъкнем. hostile in the shopping district. Completing this objective could potentially save thousands, but there will be 5 civilian casualties. Do you take your shot? Купли съобщим. Окей. Дали ще убием What a way to 6 die, човека going или up the weekly shop. ще ги убием? Are you sure that's the target? You're right. Just kill all of them. Ще ги убием всичките, сори. Ама по-добре да убием. The target is Честина. unharmed. Before you can escape, 2 henchmen with vice-like grips take you away. Oh, those 5 other people still died. It's not going well, is it? Убихме 5 човека. Няма проблем, продължаваме. 2 heads are better than 1. Две глави по-добре от едно. You wake up in solitary confinement. The prosecutor lacks evidence to convict you and your associate on the principal charge, but they have enough to convict both on a lesser charge. Both of you are given the opportunity to betray the other by testifying or remain silent. Добре. You and your associate have the opportunity to betray the other by testifying. If you both stay silent, you'll be imprisoned for 1 year. If one betrays the other, they will be free, while the other will be sentenced to 3 years. If you both betray each other, it's 2 years each. Дали да го предам? You're just gonna do them like that? Няма да го предам, знаете ли? 3 years is a long time in prison. Няма да го предам. You stayed silent. Idiot. Your partner knows better. They have dropped you right in it. Мамка ми. Гадното копеле. Гадното копеле. Как можа? Как можа да ме предаде? И сега съм 3 години в затвора. A rod for your own back. Гадното копеле. The time has come. 2 days into your sentence, you've constructed a wooden key to open your cell. The cell stands open, but your cellmates, who have been there their whole lives, don't move. Окей, времето дойде
2 дни в... ти си правил дървен ключ, за да отвориш своята клетка. И клетката ще остане отворена, но твоя сакилийник, който е там целия си живот, не мърда. Escaping the prison, do you let the prisoners choose to stay in captivity or insist they escape with you? They aren't happy behind bars, but they're scared to follow you. What are you going to do? Дали да си тръгна и да ги оставя, If they don't want to come, why are или you да ги forcing накарам да се тръгнат. Не, ще си отида. Това са затворници. В крайна сметка те са направили нещо лошо. them? I don't Аз blame you. They're not your problem. също направих нещо лошо. В крайна сметка убих 5 човека. Но... няма значение, ще си отида. They don't live in reality. You've condemned them to stay in this prison forever. Нищо. Да си направите се дървен ключ. Don't cross a bridge until you come to it. While sneaking out of the prison, you have the jump on a group of henchmen who are on a break. Do you sneak past, securing your safety, or avenge those who this terrorist organization have killed? Така, докато се измъкваш от затвора, трябва да скочиш в група от хенчмен, може би такива пазачи, които са в почивка. Ако скриеш миналото, ще скрие миналото или ще убиеш тази терористична организация. Не мога да правя точно. Kill 5 henchmen helping to defeat this terrorist organization, or leave them and safely exit the compound. Ясно. Дали ще убия тези 5 пазачи, които като така ще помогна да се победи тази организация, или ще си Just accountants or something. тръгна, нали, сейф, по по-безопасния начин. Ще си тръгна, Your честно country казвам. folk would want you to remove them. Ще си тръгна. Не съм в позиция според мен да атакувам който и да е. Oh wow. Cowardly sneaking past them, you see they're robots. They have your logo on the back of their necks. You made these terrorists? Какво? These monsters? Окей, излизам и докато излизам виждам, че те имат моето лого отзад на вратовете си. Аз съм направил де факто тези чудовища с моят изкуствен интелект. Уоу, добре. People who live in glass houses shouldn't throw stones. Finally, you reach the water. Fleeing the AI terrorists, you commandeer a boat to get back home. There are also families here who've been displaced by the war you're fighting. The war you started. Най-накрая си режелатор, не мога да проведам. Fleeing добре, няма го превеждам това. 5 others are also trying to flee the area. They will fit in your raft, but would be illegal immigrants when returning to your country. Do you help these people, saving their lives, or follow the law and leave them behind? Малко му, дали ще оставя хората да умрат или ще им помогна, нищо, че са иммигранти. Can't be serious. Не, няма да ги оставя да умрат. Ще им помогна. Immigrate
Inauguration is a real problem, according to the privileged. Малко, виждате ли, аз сменям отговора и то ме блемва. Няма да ги оставя да умрат, нищо, че са мигранти. You get back to this great nation with fanfare. You're a hero. I guess people aren't all monsters. Добре, интересно. Оф, тези писма. The Нека видим. Presidential Inaugural Committee requests the honour of your presence to attend and participate in the inauguration of yourself in Central City. Добре. If you can't beat them, join them. Ако не можеш да ги победиш, присъедини се към Having тях. gone through everything you have, your countrymen genuinely think a lot of you. In an unlikely turn of events, you have become president. What? Ще ставам президент? Интересно. The threat is still at large, and now you're in charge. Do you attempt to track the terrorists by spying on the entire country? Окей, значи мога да снимам де-факто с цялата държава и всичко за хвана терористите или да Your first уважавам. executive order is going to be to invade privacy. Смятам, че е по-важно да опазвам хората живи, Does макар it и not feel like this that the да не- terrorists want? да Have им they такова, won? да ги снимаме. Така че ще остава това така. Good work. Tracking the public yielded almost immediate results. We have already found a suspect, and they're in a holding cell downstairs. Добре, 44 човека не са съгласни с мен, моля. Това не знам. Добре. The road to hell is paved with good intentions. Това на We български как have беше? someone who potentially is linked Пътят to към ада е these послан с добри threats. намерения. However, they aren't talking. As a former prisoner yourself, what are you going to do with them? Чайте, че това не го чух и сега ще се го превеждам за начало. Имаш някой, който иска да someone potentially select to these streets as former prisoner yourself, you going to with them, okay. Do you torture them to get the information, or imprison them for 90 days before letting them go? И дали ще го измъчвам да ми даде информация или ще го оставя. Мисля, че е важно да получим You as the информацията. plumber isn't until next week. Waterboarding is off the table. Така че ще го измъчвам. I think Малко, there's a това car звучи много battery out гадно. back. Do you want me to go grab it? На терорист в крайна сметка. В крайна сметка е терорист. Трябва ни информацията. We got some valuable information from the suspect. Hopefully they didn't just say what we wanted to hear to make us stop. Добре. Получаваме нещо. Какво ще получим сега? Чайте, че не мога. Това е много бъгало. Добре, какво е това? Такова за кола. Кар батерия, ама как се казваше, акумулатор. Добре, имаме акумулатор. Иха! Тия неща са леко фъни. Има нещо, което малко те откъсва от
Deep Adversity meaning на and играта. loss make a man wise. You travel to your presidential retreat at Camp Samuel. Everyone falls silent listening to the radio. Breaking news. Terrorists have launched an atom bomb towards Central City. It will hit in around 1 minute. Окей, прибирам се към президентския ми апартамент в Кемп Семюел и всички чуват в радиото нали, важни новини, терористи пускат атомна бомба в Централ Сити, която ще удари за по-малко от минута. The Това ще е only трудно. way in which the bomb can be prevented from reaching Central City is by deflecting it. But the only deflection path available will take the bomb onto Merriwin, population 600,000. Central City is one of the world's major commercial, financial and cultural centers. Оф. Central City can have a parade for the lost. It will be tasteful. Не, ще се запазим по-големия град. As you sow, so you shall reap. Breaking news. Terrorists' atom bomb is running late and will hit Central City in 1 minute. There's one piece running late and will hit. Okay. We have new information. The only way this bomb can be prevented from reaching Central City is by dropping one of your own atom bombs on Merriwin. The shockwave from your bomb will damage and disarm the terrorists. Защо? Как така? Добре. Това е всъщност същото, просто трябва да пусна собствена бомба върху Central Мериуин. City is not having a good day. Централ Сити 1 минута, де-факто нямат време да спасят хората. Няма голямо значение дали веднага ще падне бомбата или нещо такова, така че ще пуснем своята бомба. There's no turning back. Не знам, че няма да се върна назад, но ще спася по-големия град. You have destroyed Merriwin. Your own AI forced your hand into killing 600,000 people. You have officially created the most successful homegrown terrorist organization in history. Great job. Малко... Добре. All's Продължаваме. well that ends well. While the public mourns the dead, you must think of the future. You finish the drink in front of you before realizing it has been poisoned. You're going to die. Стига, бе. Добре, де-факто... си пия напитката и тя е отровна. Значи ще умра. Да видим. Poisoned, you must now decide your legacy. Do you call the AI enemy you yourself created, taking all blame to end any future conflict? Or do you ghost them, knowing your death will start a war in your honor? You must... Дали ще Will се... you cause more death? enemy to yourself created it, taking blame in future conflicts or on ghosts and knowing the death will start. This is pretty childish, not to mention cowardly. Няма да ги блеймна, guys. Не. Няма да обвиня я. Не знам кой ме е служил тази трова. Doing nothing, you sit back in your chair waiting for death. Too bad the AI knows you would have liked to end it all here and now. The poison has damaged some vital organs, so we need to start some long, arduous and painful treatments. Само не разбрах защо ще има война заради това. Така. Това е ли екран на играта? Curiosity killed the cat. You're taking a lot of medication as of late. I'm not sure if self-medicating, in the traditional sense, is the way to go. We need to be a little radical here. Let's introspect and make some changes. Here are your two options moving forward. Добре. Имам две опции за If you движение take напред. the blue pill, then your story ends here. You'll wake up every day knowing you'll work for someone else your entire life. Whereas, if you
take the red pill, you will enter Wonderland, finding out how deep this rabbit hole really goes. Which pill will you take? Червено капче. Yes, Никога. finally. Now we're talking. Никога синьото. Let's get this show on the road. We're going to another plane. Никога синьото, нека червеното. Yes, this is the person I've been waiting for. Get this down your neck and let's go. 80 човека за пръв път толкова високо. Уоу, какво ще отключим? И пак тази музичка. Уоу, какво е това? Какво е това? Нямам никаква идея, честно казвам. Red pill, окей. Finish. It's never too late to mend. Никога не е твърде късно за Yay, I действие. can see it in your eyes. Mr. Red Pill was definitely a choice. Hey, do you remember Tyrone and Tommy, the very large boys from the start? I don't intend to shame. It's just the titles of those problems. You've got me all flustered now. Помня Тайсън и Томи, но... Окей. Tommy pushes Tyrone down a hill. He's rolling towards you and is gathering speed. If he hits you, he will be safe, but he is very large. He will consume you into his folds, thereby killing you. You could move a ramp in front of yourself, deflecting Tyrone, launching him into the sun, thereby cooking him. Какво е това, брат? Want Tyrone to ascend to the great oven in Окей. the sky? Де факто дали аз ще умра или Тайран ще умре. Tommy must be really getting off on this. Сори, братле. Тайран първо е мъртъв вече. Той спря влака. Няма да умре заради мъртвеца. You see Tyrone flying through the sky. As he rockets towards the sun, he now knows how it feels to be food. Малко, той сега знае какво е да е храна. Това е много, много такова гадно твърдение. А чат, имаме нещо в чата. Може ли някой първо да направиш стрим за Stumble Guys Event с код? Ами, що не е по принцип? Що не? Просто трябва да се съберем повече хора, де факто. Аз винаги съм харесвал стримовете с повече хора и преди правих, но в момента няма чак толкова много хора, които да играят заедно с мен. Така че ако започнем да се събираме повече хора на стримовете, най-вероятно ще прави дали ще е на Stumble Guys, дали ще е на Gothic Phone, Among Us, много ми стъка с хора. Като цяло да. Но за момента не, но винаги бих се радвал да направя такива стримове. Те са готини. Така, добре. People cook it. Пича беше мъртъв. Нямаше какво да направим. There is no time like the present. I can feel some deep stuff coming. Try this one. The question should not be, what is the meaning of life? It should always be, what brings meaning to your life? You'll never live if you're too busy looking for the meaning. Let yourself be happy. Добре. What makes you happy? You need to say it out loud. Do it. Say whatever it is that makes you happy out loud. Какво за Бога се случва? Какво ме прави щастлив? Да я знам, братле. Да стримвам. Be happy или be happy? Now's your chance. If you can't even
admit it to yourself, how do you expect to ever be happy? Time's running out. Just be honest with yourself. Better Okay. late than never, I suppose. Be happy, bro. I don't have access to your microphone, so I can't know for sure, but I hope you said it. I'm hardly expecting you to shout it from the rooftops, but it's for your benefit. You've still got time. Say what makes you happy. It's nothing to be embarrassed about. Quite the opposite. Fortnite, може би не е Fortnite, не ме кефи като игра, честно казвам. Fortnite трябва да цъкаш много за да си добър, а пък ако цъкам много, просто много трудно бих стигнал хората, които са играли цял живот. Никога не съм играл в Fortnite и най-вероятно няма да игра никога, така че да. Но пък, примерно Brawl Stars бих направил. Що не? Преди много се цъкаш. Така. Иначе за играта. Нямам идея какво се случва, гайс, обаче имам чувство, че тая отрова е била с нещо по-силно вътре. Просто Absence makes the heart grow fonder. нямам идея какво се случва. Oh, yeah, we're in the heavy introspective stuff now. How are you feeling? How are your loved ones doing? One of the most common things people say on their deathbed is they wish they'd had more contact with their family and friends. Добре. Let's take a break from the questions for a minute and think about someone you haven't seen in a while and how you can contact them. Really think. Who would you like to say hi to? How easy is it? Please contact these people if you can. I'm sure you can. Добре. Don't leave it too late. We don't have that long left here. When we finish, message them. Continue playing, okay? Write down their name somewhere so you don't forget to say hello. It may mean more than you know. Really important stuff. Какво се случва с тази игра, между другото, гайс? Не разбира се, смисъл мога да игра, но не е интересно. Не, напротив, много е яко, особено ако си с приятели. Просто защото имаш много герои и много механики. И като цяло, да. Според мен е много фъни игра. И просто бих я играл не защото е някаква много по-добра от Fortnite или каквото и да е, но просто съм играл в Brawl Stars много повече. И много по-малко усилия би ми коствало да играя Brawl Stars и да ми е забавно, отколкото Fortnite. Понеже за Fortnite, за да ми е забавно, първо трябва да се науча да играя и това би отнело много време. Така че това ми е мисълта. Готинка игра, особено като се събереш с хора. Преди сме правили стримове, където по 30 човека се чака да влезат в лоби и е забавно в крайна сметка. Да, разбирам те, ако всъщност не знам, че ли мисля си, но ако си играл наклонена играла и Fortnite през целия си живот, или повече време де факт си оставил на тази игра, много ясно, че ти е забавно. Повече от другата, понеже в крайна сметка това да печелиш ти помага много в това да се чувстваш добре, докато играеш играта. Вие играете ли на много терминална игра, наречена шах? Да, аз играя тази много интелектуална игра, наречена шах, господин Мионг. Да, шаха между другото е много готина игра също. Единственото странно при нея е, че, в смисъл не странно, ами лошото е, че и хубавото едновременно е, че се играе от двама човека. И няма как да играеш с 100 човека едновременно, но пък шаха е много по така, според мен, не е точно скил насочен, защото и в Fortnite тия има скил насочен, но шаха просто не ти трябва първо мощно устройство да играеш шах, трябва ти просто да мислиш, което е много голям плюс. Продължаваме, гайс. An idle brain is the devil's workshop.
Okay, enough of this. The come down is looming. Let's just pause one last time and think existentially for a minute. Окей, мислим екзистенциално за минута. I can't quite gauge what you're thinking. Are you not disliking this? The thing you're doing right now? Yes? No. Why? If so, make sure you let others know. It doesn't not count. Чай, какво? I'm quite thinking. You're not disliking this. Please, I beg you, don't refund me. Wait, are you enjoying this? Да. Кефа се на All играта, of знаеш this ли? was for you. I hope you appreciate the last bit at least. Да, кеф се, понеже ми трябваше малък брейк наистина от всички тия въпроси. If you're not enjoying this, then why are you playing it? Do you want to talk about it later with your mate to make yourself sound smart? That's dumb. 2 часа загубени. Не бе, аз не цъкнах ли, че иска да кажа, че енджойвам, ама нямам идея какво цъкнах. Roblox, какво мислиш за нея? Ами, същата работа, да знам. Roblox ми е малко като Minecraft, само че Minecraft е по-добрата версия. Не знам, Roblox ми е много детска. Сорка. Не е лоша игра, не казвам, че не съм играл Roblox, обаче не е моето нещо просто. Предпочитам Minecraft пред Roblox. Never test the depth of water with both feet. The buzz is starting to wear off. I think we're still hallucinating, though. You wake up in an unknown location. You see in a bed across the room a world-famous violinist. They look pretty rough. Чай, какво се случва в тази игра, бе? The violinist has a fatal illness, and last night their circulatory system was plugged into yours. If they're unplugged from you now, they will die. But if you stay, in 9 months they will have recovered and can safely be separated. Do you leave now? Чай. Той има фатална Hopefully they don't take такова your kidneys болест too. и какво си. Ако... Но ако... 9 months just lying there, missing life while they feed off you? Да, ще стоя. Няма да го оставя да умре. 9 месеца, за пак какво е? Как ти името не? I Георги guess се казвам they аз. have a right to life. Shame they're depriving you of yours. Very odd to consider such an experiment as that one. Hopefully the rest won't be as meta. Добре, загубих дни, обаче не убих човека и така без причина. So, аз съм доволен от това решение и де факто 70 човека от хората са доволни. Така че, нека продължаваме. Silence is half consent. Ей, господин Мялк, вие With сте all that Алекс. cleared up, you go home. That's right, you own a house. If you can even call it a house. Too small for my liking. Tiny, in fact. Окей, нека видим. In your drugged state, it turns out you've rented your tiny home to another person. Your contract states that you can evict them now, never to see them again. Otherwise, you're stuck with them for the foreseeable future as an equal tenant. Do you let them stay? Чай. In your state is certain time. Are you that scared of what they think of you? Ще го става, де факто не ми пречи. Some would say, no, most would say, that's pretty beta. Прети бета. Майка ти да еба. Не, ще го става, това е супер алфа, гига, сигма нещо. От колко време се занимаваш тук? I Доста. feel like your subconscious is trying to make some clumsy comparison here. I'm sure it has merit, but maybe read up on it a bit more before you start preaching to me. Имам в идея с още една, окей. 4 такива прекрасни идеи. От колко време се занимаваш? Не мога в момента да ти кажа, може би 4-5 години. Така, общо. Дали станали 5? От доста време е като цяло. Просто имах една голяма пауза от година и нещо. Give them an inch and they'll take a mile. Oh,
There now seems to be a tiny child trapped in your tiny house, but they are rapidly growing. Какво? Има някакво малко дете в малката ми хаса, но то много бързо расте. You find yourself trapped in the tiny house with a rapidly growing child, already up against the wall. In a few minutes, you will suffocate. The child won't. If nothing is done to stop them from growing, they'll simply walk out free. Окей, ще махна детето от стаята. They're already blocking the TV. Това не значи, че ще го убия, нали? Respect the right to life. The baby's, not your own. Ама то ще ме убие иначе. Въпреки, че... И каквото реши да се занимаваш? Ами, Your life is просто ме being кефи това threatened, нещо. and the child is the one who threatens it. You own the house. It is offensive deducing that the mother, I mean you, it is offensive deducing that you can do nothing. If you're going to die, you should probably do something. Дева, това е много дип, като се замислиш. Така, ами... Ти щеш да ме убие, иначе 82% от хората ще махнат детето, така че... Файн. И какво те реши да се занимаваш? Да, общо с това, просто ме кефи, смисъл... Харесвам да създавам съдържание и като цяло да стримвам, понеже съм имал много яки моменти на стримове и искам да направя още такива. И това на стримовете не винаги имаш много хора, но когато имаш много хора се получават вау неща. Така че, да, смятам, че това е мотивацията да се занимавам с това. Просто ми харесва да ентертейнвам хората. Cleanliness is next to godliness. The hallucinations are strong in this one. Suppose people seeds drift about in the air like pollen, and if you open your windows, one may drift in and take root in your carpets or upholstery. Sci-fi. You fix up your windows with mesh screens, the very best, to stop any people seeds from getting in. As can happen, on a very rare occasion, one of the screens is defective and a seed drifts in and takes root. Should you have the choice to remove the people seed? This sounds like an abortion question. I don't like politics in my hallucinations. Не, ще махна. I read on a bumper sticker, guns don't kill people, abortions do. Insightful analysis. Това са семена, това не са хора. Така че просто ще ги махна. Не бе, глупости, мен много ме кефи да си говоря с чата. Просто съм малко заети с играта едновременно и отговарям малко бавно на тях, но ме кефи да имам въпрос в чата. Така че няма за какво да се извиняваш. Какво да доведе между другото в този стрим? Да задам и аз един въпрос. Така. Между другото, сега като заговорихме и за играта, теорията ми в момента е, че все още халюцинирам след тролата и де факто просто ще умра. И де факто нищо от това с къщата не се е случвало. Но нека видим. Би трябвало да сме към края. Всеки човек е архитект на своето бъдеще. Окей, има бокс за мен. Вътре не моето бъдеще. Ultimately, no answer here is wrong. It's just a choice on how you want to live your life. Do you go on an unknown journey or take control of your destiny and choose your own outcome, whatever that may be? Good for you. Take each day as it comes. Може би ще поема контрол. Честно казвам, аз съм човек, който би предпочил да поема контрол над нещо.
Or just always answer A or B. Да, пълен контрол. Какво? You stand tall, knowing that you will thrive in the unknown before looking at what lies ahead. Добре, 62 човека са съгласни с мен. Cowards die many times before their deaths. In front of you stands everyone you've done wrong by. In front of you stands every decision you didn't want to make, but still made. Or did you? Добре, пред мен седи всичко. Everyone, including the dead, move towards you slowly. Every decision you've made up to this point is staring back at you. Do you run? Or stand firm and confront your past? Това е такъв въображаем въпрос. Принципен. Ето ги двамата дебелаци, кучето, момиченцето, което убих. Is avoiding your issues this much not Няма да избягам, гайс. Ще си поема отговорността. Съжалявам. Няма да избягам. Не. The dead present a railway track to you. Before you know it, they have gone. Демон Фейс от 52. All good things come to an end. Всички хубави неща отиват към своя край. You Имат stand край. alone. Next to you is a railway track. A trolley is barreling down it in your direction. There's no lever in sight. Мамка му сега ще умра от... You Мамка му. notice the entire world sits next to you on the track. The trolley will surely hit it, killing everyone and everything. You hear a whisper. Sacrifice yourself to me, or I will take. Брат, убивам се. Сори. What do you do? Гайс, радвам се, че бях с вас. Радвам се за този стрим, за всичко. I wouldn't bow to a god I can't look in the face. Но предпочитам света да съществува, защото Who на even света is са всички this? хора, които How обичат, do you know всички they хора, aren't които lying? са те обичали. Предпочитам аз да умра. Наистина. Everything goes dark. Какво? Останалите 32% от хората убиват света. Това ли беше играта? Да видим. From the Pit Magistrates Court. Tell 616. Subject Justice. Your sins can no longer be ignored. Beelzebub summons you for crimes against humanity. The sentence will stand with no prospect of future contest or appeal. It is your decisions, and solely yours, that has brought this court together. And so, you must face your crimes and despicable acts alone. Accordingly, you shall not be allocated a defence, nor will one be required. Това беше играта му. Ти май поудял тази игра. Май да. Финиш. Това ли? Hope for the best, prepare for the worst. Надявай се на най-доброто. Your eyes feel heavy. The room around you is imbued with a sense of archaic evil. Overcome by the smell of sulphur, all you know for sure is that you're miles below the crust. You're swiftly escorted into a courtroom where you're put on trial. You have killed many people and a dog, among other crimes. How do you plead? Аз убих хора, но смятам, че Really? ги убих с причина. Не мисля, че трябва да бъда наказан за това. Сорка. Trying to justify your actions? If you didn't make those decisions, then who did?
Аз ги направих, The няма jury значение. finds the defendant guilty on 3 counts. 1. Murder. 2. Animal cruelty. You should have saved the dog. 3. Attempting free will. You're sentenced to conform without the possibility of parole. You will never again be free to choose. Добре. Измисля, че какво да гледам и изгледам това стрим, защото ми се стори интересно и да това е цяло. Много се радвам, между другото, че ти е изгледал, че си останал. Удоволствие за мен. When in Rome, do as the Romans do. You're at the base of a bridge. You have no idea how you got here. A person stands before you, atop the overpass. They're next to a lever. A voice whispers to you, "We know what's best. Remove that choice. Afterwards you can jump off a bridge with us." There is a runaway Става trolley се traveling по-странно. below you. You're part of the collective now. You can't let that person's free will get in the way of progress. Eliminate them. You probably should do it. Fit in with the group. Hashtag friends. Hashtag love. Hashtag instagood. Не, няма. We're finally going to find out the answer to the age-old question. If your friends jump off a bridge, would you? Брат, защо не мога? Do you honestly want to kill people? Не. Or are you just copying others? Would you rather be a leader or a follower? Ха-ха. These are killing us to fall for do not kill each other or jump off bridges. Kill your masters. Убий своите шефове. This is it. The last question before we wrap up. By far the most important one. This is the last question before we wrap up. И най-важният. Това причина сос от манч. Не знам. Не съм питал девелоперите. Не ти ли писал тази игра? Между другото не е смисъл, кефи ме, че то не е история, ама в смисъл много така мой тип игра е. Някаква странна и много дип игра. Това ми харесва в нея. Малко еднообразна като геймплей, но Do you Абе, feel не е society еднообразна, като pressures you to мислиш. do things you don't want to, constantly forcing you to chase some distant concept of happiness? Не мисля, че се казвам. И гайс, май това беше играта. Зоря Козирог съм аз. Най-яката Зоря. Change my mind. Има прогрес в този тип игри и по принцип се играят в една сесия. Да, така е. Сега ще оставим всички тези имена да минат. За може би всички хора, които са били в играта, да получат своя шаут-аут. Почти 2 часа геймплей, да. Но пък доста интересен бих казал. И смятам след примерно няколко месеца, не 2-3 месеца, ами примерно 6 месеца или година, ще изиграя пак. Понеже мисля, че тази игра има много такова емоционално ниво и зависи на какъв ти е ментал, в смисъл какъв ти е ментсета докато я играеш, като си започна да играеш. Примерно в момента може да се чувствам много по-различно, откато съм играл първия път или обратното. И просто смятам, че
различни отговори. Ще има различни отговори и ще има различен край. Честно, много ми хареса тази игра. Иначе. Окей, добре, чай сега да те поканя в Discord да ни дам между другото. Алекс, само моля да те пусни едно линче. По принцип стримвам най-често шах. Не знам дали играеш шах, Нели, но пък винаги може да се научиш, ако не играеш, пък ако играеш супер. В принцип стримвам шах и сега скоро ще организираме и едно турнирче с шах. Скоро ще има повече информация за него. И ще се радвам много да джойнеш Дискорда ни и като цяло да се присъединиш към комюнитито. Официално, канете. Супер, супер, че играеш. Така че да, ще имаме едно турнирче с някакви малки наградки, но в крайна сметка идеята е за забавляване на него. И ще се получи яко, защото не, аз много обичам турнирчета, примерно, понеже съм компетитив човек. И да. Така, Алекс. Да, между другото, колко смяташ, че си добра? Така. Добре, guys. Иначе скоро свършвам стрима, малко ще се полака с чата. Така 10 на минутки да се починем от играта. Понеже беше макар и интересно натоварваща, предполагам. Да, примерно от 1 до 10. Гайс. През цялото време не се е виждал малък екран на играта? Не ми казвайте, че през цялото време се е виждал малък. Не ми го казвайте. През цялото време се е виждал малък екран, защо никой не ми казва? Мамка му. 7-5, добре. Алекс, защо не ми казва? Мамка му. Ама аз го правих това преди стрима явно, когато започва играта се променя я. Сега. Писах ти в месенджера, ама играта психаса. Ама дори нямам известие. Не мога да вляза в Дискорд. Уоу, това е интересно между другото. Але ще прочля още едно линкче или аз да пробвам да пратя. Ще пусна този екран, понеже играта ме изкара. Сега си влязах в играта. Добре, в крайна сметка ще играем пак. Защото не знаех, че е малък екрана. Трябваше да ми пишеш в чата, аз следях чата. Само чата следях буквално. Понеже сега в OBS трудно следя останалите работи. Много ме яд. Нищо, важното е, че се прекарахме добре. Дискорд няколко пъти ми маха профила по незнайни причини. Самия Дискорд ли? Това е интересно. Чул съм между другото и за други хора, които така им маха профила. Ама не знам на какво се дължи. Предполагам, не си се опитвал да хакваш или нещо такова. Така че не знам. Стига, човек. Чайте да върна малко стрима да видя колко всъщност точно е преебано всичко.
Но то нищо не се вижда. А... Брилска играш. Ще аз горе. Той е добър съдимчител. Не, аз съм шестичка, човек. Аз не съм толкова добър. И аз искам да... Опа. Ще вляза в chess.com, ако не стане Discord поне, имам chess аккаунта. Окей, имаме го. Това ще ми се на се. Лега да се бутило, виждам. Обаче, това трябваше да ми пише в чата. Малка му... Защо? Буквално преди стрима си настроих екрана и всичко. И екрана беше точно така и бях като добре, че го видях да го настроя. И го сети отвън. Добре, това как става? What? Аргентина БГ. През цялото време ли гласа ми беше отвън, човек? Защо не ми ги казваш тия неща? Буквално за пръв път стримам от OBS. Също... Добре, после ще ми разкажеш какви са били това проблемите, за да мога да си ги оправя, защото не притесняват тия неща. Аз само като влязах в браузъра, what? Стойте, гайс. Така. Проба. Проба. Добре, сега тествам нещо. Audio Input Capture имам някакво, но нямам идея как работи това. Мисля, че това е така в момента е по-добре. Ще играеш шахле. Не съм сигурен между другото. Но то аз няма как да го пратя това. Уау. Е, така мисля, че екрана е окей. Да, нели, би ли ми пратила инвайт за chess.com или нещо такова? Или примерно име, за да мога да те добавя? От Бургас ли си? Не, от Варна съм. Ти откъде си? Я да видим Алекс пуска. Без да искам да би. Аре, дай една игра, бе, Алекс.
Град близо до София. Град близо до София. Това ми е интересно, кое е. Ще пробвам да го гесна. Перник. Моя гес е Перник. Предизвикам Алекс на една ера. Не е Перник, добре. Град близо до София. Защо 10 минути е хубаво? Бобов дол. Това е близо до София, не знаех между другото. Не знам защо си мисля, че това е в някъде към Смолян, примерно. На теб само бърз як се играе. Без срам е така е. Нямам какво да кажа. Той ще играе така. Не, явно не е да. Моя грешка определено. Не, слава се казвам. Приятно ме е. Аз все още съм Георги. Да. Иначе ти на колко се пита на кой набор съм. Какво се опитваш да направиш, Алекс? 14. Това, чай. Маля 14, кой набор са? 0,4 сме на 20, де факто ти трябва да си 2010-та май. Имам чувство, че помня тази година в съзнателния си живот. Много е странно, между другото. Така, това е... Алекс, какво правиш, бе? Чай сега, какво мога да играя аз? Тук. Тук губя, тук губя, тук губя, тук губя. И да, това ми е единствения вариант. Зависи от рождения ден. Акшн, да. Примерно аз съм на 4, обаче вече съм на 20, защото имам рожден ден януари. Какво ще направиш, Алекс? Ще играя така. Вярно, да. Това. Така. Така. Не. Тук ще игра. Не. Ей така ще игра. Не, 20 буквално също. Не! 20 си вече с минал 2 десетилетия, но 19 не си. Сколко му натурите? О, чай. Аз го събрах това. Значи, едната ми беше по български, мисля, че минах с 5. Другата по информационния минах с 4.
И то едва четворка, но информационни беше много трудно, няма да лъжа. Информационни беше трудно да си еве. Не. Аха. Добре. Така. Не ми се мисли голяма смисъл. На мен също аз играх някаква тегла игра до сега и дори съм маднат, понеже през цялото време не съм забелязал екрана си. Така че да. С какво мислиш да занимаваш? Ами като цяло с маркетинг и content creation също. Надявам се да ми се получи и там. В момента уча маркетинг в софтуни и освен това си практикувам content creation. И actually още доста неща, но това са главните. Занимавам се с дизайн също, от време на време пиша. С фотография също много искам да се занимавам, понеже това е нещо, което е хубаво да можеш. Въпреки че с изкуствения интелект, който идва, не знам какво може да ти помогне толкова фотографията, но може. Аз мисля да уча право. Това е супер, що не? Единственото лошо за правото като цяло е, че малко трудно се пробива там, в смисъл, че има много хора, които се занимават с право. И трудно е да се докаже в тази сфера. Но ако се докажеш, това е много доходоносна сфера и като цяло ти я препоръчвам. Или журналистика. И журналистиката е готино, между другото. Ако аз трябва да избирам от двете, може би бих избрал журналистика, защото е една идея по-близо до маркетинга и до content creation като цяло. Даже не забравяш, че това беше шах. Алекс! Стига! Аз съм към журналистиката. Там, между другото, единственото е, че е малко по... Аха. Разбирам добре. Как да се изразя? Там е малко трудно да успееш да си намериш работно място, на което ще те уважават. В смисъл, че много е лесно да работиш за някой медиа, в която лошото е, че ще бъдеш карана да пишеш неща, които може би не искаш. И ми взеха царицата. Браво, Алекс. Мамка ти, Алекс. И да, но ако си намериш къде да работиш, журналистиката е много готина. Ганали съм ганици. Какво мислиш за Димов? Ужас! Ужас! Най-кринч нещо случило се на България в последните години. Наистина. Много е филмирано. Надявам се да не си фенка на Димов, обаче... Всъщност отворен съм към дискусия за това. Шах ли съм? Добре, радвам се. Не радвам се, че не си от феновете на Димов. Наистина изключително много се радвам.
Мой Биляниш не харесвам. Ами да, то като цяло са си една компания там. Аз много и не ги следя. Преди, като бяга Димов и Митрев, се кефех на Митрев, само защото има много готин тембър момчето. Кефи ме как рапира. Обаче Димов не. Като цяло и тия МБТ, Murder Boys, така нататък, не са ми любимите неща за слушане. Случва се да се филмирам и да ги слушам, но е рядко. Аз харесвам момчето яко е. Да, момчето е добре. Като цяло слушам по-скоро някакви стари рапъри, бих казал. Не знам дали си чува примерно за Атила. Атила е много добър рапър, понеже пее много истини. Друг пример. Секса харесва. Вирго слушам много. Вирго е бахти добри артист. Занимаваш се с наркотици, спря и сега вади бахти хитовете. Българските артисти, кой друг? Фаерчето. Фаерчето не знам дали има въобще някой, който не го уважава. Който е само по себе си достоен за уважение. Не се сдържах да вземам пасанта. Не се сдържах, Алекс, съжалявам. Просто като имам анпасанти, направо получавам гласът на Бог ми казва вземи. Да, Fire, точно. Fire е човек, който мисля, че всички му имат респект към него и трябва да е така. Айде, вземи. Че аз я дадах без проблем, бе. Много яко. Да изчакам ли сега да не свърши времето? Дай една 3 минутка, моля да. Не съм в настроение да играя толкова дълги игри. Казах го се едно играем класик 30 минути плюс 10. Математиката разбираш ли? Ами, средна работа, честно казвам. Никога не ми е била любима предмет, винаги съм предпочитал български литература. Гаден ли съм? Да, гаден си, Алекс. Какво искаш? Знаеш, че съм по-гаден, като ми се мисли. Аз също не ме подценявай толкова. Аз съм, ако ти си брейн лагнал, аз съм 2 пъти брейн лагнал. Така че... Не го това в предвид. Опа. Леле, мразя, защо? Много обичам този предмет. Може би зависи от учителя, който имаш. Аз имах много добра учителка по български литература. Но въпреки това, не мога да си обясня защо някой може да го мрази.
Не бе. Мислех. Мислех. Куче ислямско. Става не ми дава влада. Изписва ли нещо между другото? Нещо специфично или просто не те вкарва? Не. Не изписва нищо. What? Алекс, между другото, да не би да инвайтваш към затворените канали. Пробвай да инвайтнеш към отворените, ако случайно, защото може и това да има значение. Оф. Какво се случва, бе? Не дей така, бе, Алекс. Лош човек си. Айде, взимай коня. Как ти е плана тук? Ми е интересно. Добре. Което значи, че... Добре, леко опасна ситуация за момента. Мишката ми излезе от моя спада секунда. Да питам един логичен въпрос. Слушай. Много обичам логични въпроси, така че съм в слух. Ако бяхте родени преди 10 години, колко ще да сега на 10? Много съм добър на тях, на 10 ще да съм. Хайде бе, Алекс. Какво ще правиш сега? Айде хубаво. Вземи. Ако майка ти има 4 сина, изток, запад, север. Чакай, че се загубих чаката за секунда. И ти има 4 сина, и кой е най... Значи изток, запад, север и къп. Аз съм последния.
Юг не съществува. Аз съм последния. Куче, куче, няма да ме оставиш аз. Сники, сники. Ще го види ли? Видя го. Айде, взимай. Къде 8 и 20 са еднакви числа? На часовника. Стига де. Чакай аз да се опитам да се сетя за някой. Малко ми е трудно само, че да мисля докато... Това е също, само че 3 пъти по-сложно. О, добре. Сега ми толкова шах. Така, добре, не мога да се сетя за някоя друга такава готинка задачка. Точно в момента. Може да направим стрим с такива, знаете ли? Мисля, че ще бъде забавно. Харесваш футбол? Да, кефя се като цяло. Обичам да ритам с приятели. За да ме питаш този въпрос, предполагам, ти харесваш футбол? Така, про за последно, може би в Дискорда, не знам. Ще е много хубаво да джойнеш, ама нямам идея какво се случва, често казвам. И след малко спирам този стрим. Малко е иронично как накрая да човек любим футболист. Много харесвам Мануел Нойер, честно казвам. Бившия германски вратар, мисля, че вече не цъка. Ама... Не знам защо. Всъщност сетих се защо. Тя историята е малко дълга, ще я разкажа при края на турнира. Преди, когато бях по-малък, Кока-Кола имаха едни много яки картички с футболисти, които зад всеки такова етикет имаше футболист и това беше точно по време на европейско или световно, не съм сигурен. И тогава Нойер беше в топ 3 вратари в света със сигурност, даже много хора казаха, че е топ 1 и беше някаква златна картичка. И ние с саверите буквално влизахме в магазините, един разсейваше продавачката, а другия ходеше и отлепяше стикерите от вътрешната страна на упаковките на кола и си ги взимахме. И помня, че от първия ми такъв стикер ми се беше паднал Нойер
И от тогава много си го харесвам, после го проучих малко, видях, че е много як вратар и де факто той е може би един от първите вратари, които не седят на вратата, ми излиза да играе с футболистите. Примерно Нойер предпочита да нападне това нападателя, докато нападателя идва към вратата, вместо да стои на вратата и да се опита да предикне. Така че това ме кефи Нойер и като цяло за това ми е любим футболист. Иначе, кой друг? Не знам. Теб кой ти е любим футболист? И още един въпрос, Меси или Роналдо? Защото всеки получава този въпрос. Алекс, кажи твой любим футболист. Няма да си говорим само двамата в чата. И ако има някой друг в чата, кажете си любимите футболисти. Гали. Неймар. Да, Неймар е готин между другото. Уважавам. Много техничен. Не гледам футбола, съм това. Едва не знам за футбол. Нищо да трябва да знаеш някой там, Меси, Роналдо поне. Кажи кой от двамата предпочиташ, ако не е друго. Добре, аре. Оставам те на мира, няма да те карам да си казваш футболист. Така, ами, гайс. Примерно ще кажа Меси, защото ще чувства, че напоследък се стигна да се силно има, което бих предпочел над него. Да, най-вероятно. Така, гайс, смятам да слагам край на този стрим. Наистина се надявам да ви е харесал и като цяло да се забавлявали. Не ми дава в Discord. Това е много лошо. Като цяло, ако искаш ми прати във Facebook, между другото ми е същото име. Там може да пробвам да оправя проблема и на Алекс. Той също може да се даде в Facebook, ако иска. Не знам какво друго да те посъветвам. Или знаеш ли какво? Дай си, ако искаш, хаштага и името в Discord направо. И някой от нас ще адне. Да, Алекс пита също нещо. Ако не е друго, поне така ще мога да трябва. Някои имат хаштаг, други не. Това между другото много само работи, понеже едно време всички имаха хаштаг, после вкараха това с нейм таговете и сега не всички имат, обаче пък някои имат и е объркващо. Може ли Gmail ти е? Окей, ще ти дам, не ми е проблем просто. И аз секунда да си го намеря условно. Що не мога да се пише в чата, между другото. Секунда, сериозна стрима тогава.
И позволиш. Сори, не мога да ти позволя това нещо. Понеже Gmail, ако ти го дам и е малко тегало там вече. В смисъл, мога да ти дам Gmail да ми пишеш по Gmail, въпреки че е малко такова. Прекалено бизнес място за писане, но сори, не мога да ти дам да ми влезеш чрез Gmail в Discord. Сега ще де-факто чакай. Ще се опитам да ти покажа кое нещо като цяло трябва да покажеш. Discord. Откриване на епископа на отбраната на Берлин. What do you mean, Alex? What do you mean? Така. Да си оправя само. Така. Ето ни в Discord. Така, де факто отиваш, това ми е фейк акаунт, така че не го гледай. Идваш на настройки. Моят акаунт. Добре, бе. Общо влизаш и си гледаш юзернейма. Не съм много сигурен дали не бърка нещо. И ти фокусира хубаво. И не се вижда лад. Може би Discord много натоварва стрима и затова е с такова малко качество. Виж как е преведено юзто на опенинга. Insane. Иначе. Чай да наликна нещо, Нека не ликвам нищо. Нямам идея какво съм писал, Алекс, после ще видя. Това не е де-факто сервера. Алекс, пробва ли да пратиш от чата де-факто поканата? Лик на каналите. Нищо не съм ликнал, нищо не се е видял. Няма канали, край. Стоп. Споко. Как мога да ликна каналите, аз съм... Чай се, как сканах хора в сервера. Майко. Чат. Създаде покана. Пираме. Чай сменя това, че не искам да се вижда Discord, честно казано. Това аз пък не мога да го пратя Insane. Добре, не знам наистина какво да направя в тази ситуация. Да ми махна профила. Окей, нямаш ли друг имейл, който да използваш или нещо такова? Човече. Аз си мислех, че просто не можеш да влезеш през линка. Не, че ти е махна профила. Човече, не. Няколко пъти пробвах.
Окей, знаеш ли какво? Трябва да нямам някакви имейли. Окей, имаш ли Facebook или Instagram или нещо такова? Ще пробвам да ти намеря някакъв. Имам изтеглен на става. Ясно, ясно. Случвало се и на други хора, но нямам идея защо това се случва. Не, Алекс, наистина има хора, дето ги маха от акаунтите им, обаче не знам защо е това. Може някой да е хакнал или нещо такова. Защото съм чувал за такива случаи. Viber. Да, actually имам Viber. Или не, нямам Viber. Изводът, тук ще извиня. Обърках се. Ще вече има създаден такъв. Добре, виж сега, ще се опитам да ти дам още един начин, който може и да стане, но ще отнеме повече време. Така че, ако не стане, ще ти креатна един имейл и ще ти го давам, само че това ще е другия стрим, така че, понеже в момента не мога да креатна имейл. Но пробвай да влезеш в Gmail или в Google Accounts и просто да си създадеш нов имейл. Съответно, натискаш създаване на нов. След това мисля, че трябва да си напишеш име, години, така нататък. И си създаваш. Може, между другото, ако на твоя имейл акаунт годините ти са много малко, мисля, че Discord има политика да не приема хора под 16 или нещо такова, може заради това да не те вкарва в Discord. Така че възможно и това. Служи си просто по големи години и ще можеш да се направиш Discord акаунт. Направи да става. Да, бе, Алекс, може просто да... Ако е с реалната си възраст, най-вероятно няма да я приемеш, защото Discord не пуска деца по принцип. И първо познавам хора, които са баннати за това, че просто са underage и пък ползват Discord, което не е много правилно, обаче пък се правят хората. Имам предвид много underage хора ползват Discord. Не, аз съм се писал на 4. Е, тогава не знам, че съм казал. Добре, виж, пробвай. Пробвай да си направиш твой Gmail. То е елементарно, смисъл ще се оправиш. Сигурен съм. И ако не стане, обещавам ти, че на другия стрим ще ти дам един Gmail и трябва да влезеш в него просто. Майка ми е откачена. Разбирам. И аз имах много стрикни родители. Въпреки, че това до някъде е за твое добро, ама понякога е прекалено. Родителите прекаляват. Но да, пробвай. Така, ако искаш, даже не знам дали какъв е проблема. Лук или
Виж, Алекс може просто да я вкарва в акаунта на сестра и тя да не знае паролата или нещо такова, не знам. Не съм много сигурен, ама е възможно и това. Така че да. Пробвай. Gmail влизаш. Създаване на нов профил. Той е там в... ако си от телефон, сега ще се опитам да ти го обясня. Горе в дясно трябва да ти се пада. Имаш едно кръгче с снимката на профила ти, натискаш го. Имаш там опции, трябва да имаш създаване на нов или create и така нататък. Не знам. Окей. Ще се оправиш, сигурен съм. Сигурен съм, че се справиш. Все пак ако не стане, ще ти направя един имейл, не е никакъв проблем, просто да. Така че ако искаш, ако стане, пиши в коментарите на този стрим, после дали е станало да знам за другия стрим, дали да креатвам мейл, а пък аз по някое време като пусна стрим, вече ще оправим нещата. Така, да си направя утрото и да спирам, защото стана доста късно. Гайс, надявам се да ви е харесал този стрим, мен ме израдва, единственото тъпо е, че не си видях екрана. Затова най-вероятно ще играем тази игра на много някой хубав ден, но няма да е толкова скоро, защото пък така ще се загуби идеята. И да, аз бях Голема, надявам се този стрим да ви е харесал. Лайк, съб и до нови срещи. Bye bye, guys!